За да имаш приятели от Йордан Радичков. Не е чак толкова трудно да имаш приятели. Едно дърво стоеше самотно край пътя и много тъгуваше, че няма приятели. Но около бе пусто. Полето скитаха ветрове, но никой не се спираше при него. Прилетаха птици, но нито една не се скриваше в клоните му, защото бе още гол. Наблизо минаваше река, ала и тя не спря нито веднъж при дървото да се побъбрят. Реката бързаше да се събере с друга река, за да се приказват заедно из пътя, докато стигнат морето. Минаваха и хора, разбира се, но те се отиваха по работата и никой не спираше при дървото. Понякога то си мислеше, че е най-хубаво да може да тръгне на някъде. Но дърветата не могат да вървят. Не могат да избягат дори когато видят, че селените идват с прадвите да ги секат. Тъй беше до пролетта. Щом дойде пролетта, дървото се разлисти. Тори си много хубава зелена шапка, но пак се стоеше самичко. Веднъж то видя, че един ястреб преследва връбче в небето. Връбчето пищеше и като наоколо всичко бе голо, скри се в зеления клонак на дървото. Дървото не се разсърди. Те се бъбраха през цялата нощ, а на другия ден птичката се направи гнездо и легна в него да мъти. Един ден под дървото спря каруца. Селенинът разпрегна конете, тури им сено, а сам той легна да си поспи. Минаваха други селени. Видяха хубавата сянка под дървото и решиха и те да се починат от пътя. Насядаха и почнаха да се разказват история, дървото слушаше и му бе много приятно, че не е само. То стоеше и гледаше да разцила добре сянката си, да не би хората да кажат, че сянката не е хубава и да си отидат. От тогава, който минаше по пътя, все спираше под хубавата сянка да се почине. Вярно е, че дървото не можеше да върви с хората по пътя, но нали и с пътя им услужваше със сянката си. Тъй дървото се спечели приятели и разбра, че за да има приятели, то трябва да им дава своята сянка. Слушахте, за да имаш приятели, от Йордан Радичков. До нови срещи, мили приятели!